Throw away the city lights, throw away the cars. Give me a clear night underneath all the stars. I don't want no concrete jungles, no suburbia. I just want somewhere that the blue skies are. So come with me to a place afar, where the palm trees dance and sway. So run with me, if we leave right now, we might make it in time. The sunset is fading, but the light's not gone. The ocean waves have just begun. The water's coming, the night is young. So if I go, will you come? Welcome to the jungle. Мале, ти фончето само тук има. Ние всички така ниско прелетащи. И тук тъмничко е. Жестоко. Жулат клонките. Приятно така. О, да! Тази е пътечката тук. Хубаво място е тук. Тая горичка. Прекрасна горичка.
Здравейте! На черковното пътечката екстремната съм в момента. Ще ползвам нагръдник, ето го, за спускането. Този път малко по-различни настройки на камерата, ще видя как е с тях. И ако всичко е наред, това ще ми бъдат новите настройчици за камерата. Ами, днеска не е много слънчево, особено тук, където се намирам, съм в една голяма сянка. Ама те, каквото такова. Приятно гледане и до следващия път. Корното ми е много широко и закачените по камера, които са кофти и кофти. Но това така сигурно. Thank you.
just need a little more. Rockin' out to Lorna Shore, making that thing swing back and forth. Look at us, we're out of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to cannibal corpse. Making that thing swing back and forth. One more. Пътен е инсейно. Открадни някой. Заключвайте единоношната стъпа врата. Щото в най-неподходящия момент, както и сега изморен съм, гадно ми и вратата пак заключена. Е, как няма да е заключена? Нали трябва да съм мъчиш, бе?